Добър вечер на всички. Правя едно извънредно включване за две новини. Едната е, че утре в 12 часа има протест в триъгълника на властта. Тогава ще се гласува, мисля, че в 1 часа, вота на недоверие в Народното събрание към това правителство, което между другото днеска махна номера на колите, само защото не се харесват на Пеевски и Борисов. И показаха тотално, че няма закони в България. Имаме два дерибея основни, Борисов и Пеевски, и те решават какво да се случва. Няма законодателство, няма нищо. Тук е частна олигархия. И второто нещо, в 9 часа в Свободен глас гледайте, имаме чудесна идея как можем да продължим и да съборим прасетата. Така че утре призоваваме 12 часа всички на протеста пред Народното събрание, триъгълника на властта, за да може 1 часа при гласуването да се види, че има подкрепа от хората. Това е от мен. Чао и до утре.